Информационно обслужване АД е компанията, която ще разработи сайта на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Фирмата беше единственият кандидат за изпълнител, след като срокът на подновената обществена поръчка беше удължен с 3 дни, съобщиха от Министерството за българското европредседателство. Предложението на участника съответства на изискванията, посочени в техническата спецификация, а общата предложена цена за цялостното изпълнение 69 900 лева без ДДС не надхвърля определения финансов ресурс от 70 000 лева. Компанията поема ангажимента да изпълни проекта в рамките на 20 календарни дни. Информационно обслужване ще изгради сайта на българското европредседателство по образец и насоки на Генералния секретариат на Съвета на Евросъюза. Порталът ще бъде на 4 езика, ще бъде съобразен с нуждите на хората с увреждания, ще предоставя информация, снимки и видеа от събитията по време на председателството. Сайтът ще дава възможност да се гледат пряко или на запис откритите дебати чрез лайв стриминг. Порталът ще осъществява връзката с акредитационната система, през която ще се регистрират журналистите, желаещи да посетят събитията от календара на председателството. Достъпът до него ще бъде свободен, както и до всички публикувани статии, документи, прессъобщения, снимки и видеа. Към страницата ще бъде разработено мобилно приложение, което да допълва ролята и на основен източник на информация за европредседателството.